да го укусим тук, има една топка. Като я вземе футбола. Като я вземе, няма такава към футболист. Браво. Много здрав е. Много хубаво. Стане по-голям от баща си. Арти, Мите, ще стане по-голям от кафенца на ще пиеме. Добре, да иди от ковче само Марче, ремъка, какво с ремъка ще закачат нещо, не с звук. Не, тук. Тук ще определим. Арчи! Седни! Арчи! Сега пък като пуснат Бойко. Арчи! О, той бяга от това. От малкия. Арчи! Да умахна ремъка само. При мен. Това да махнем ремъка. Арчи, стой. Стой само да махнем ремъка. Стой. Много красив бе, виж какъв хубав бе. Много са хубави, много. Душички. Гледай, кукли са само. Кукли. Голяма красота. Много хубаво. Много те да бягат, ба си кефа. Сега ще да имаш какво? И да си бягат по цял ден. А? Мамо! Арчи, лапка, Айде, ако трябваше. Арчи!